Записваш някакви неща за играта. Чина, само работи. Екшън! Какво трябва да кажа? Какво искам да ви кажа? Всъщност трябва да се обърна към всички, нали? Всъщност това май всички ще го гледат. Да. Имате ли право с него? Ами не. Чакай, че си направих кофти осветление тук. Ето, чупи се лампата. Прилича достатъчно. Достатъчно. Къде? Нещо ми е мръсна камерката. 6-6, проба, 6-6. Имам сценична треска. Стига, човек. Гаден. Ай. Какво? Значи така е Кларк Кент? Така е Супермен. Не ме познахте, нали? Ти приличаш малко. Ми не е много забавно, айде, остави го. Скандират имената на някой герой. Мисъл, правиш един кил, така съвсем за малко и вина почва да се чувстваш го пак. И какво правим сега? Държа го това по-далеч от мен. Седя на стола на Дени. Ще ви пожелая весела Коледа, честита Нова година, да бъде успешна. Ще ви пожелая релиз на играта, евентуално. По принцип плана е, знаете го много добре, сега ще пинеме, ще хапнеме, колко часа не знам, може би към 10 да е, 11 не знам. После някъде към 2-2:30 предлагам да се фанеме, както сме тук, да отидем до... първо ще минем през Хепи да ядем по едно суши. Аз съм Стефан. Онова не мога да го кажа. Имам родилно петно. Сериозно, къде? Да. На готино място ли? На готина. Ама сигурно е готино. Еми, честита Коледа и много пътеводна светлина в тунела. Нямам родилно петно. Бенка имам на много места бенки. Много ли си окосмен? Тези неща ги пазим в тайна. Така че сравнително. Аз съм Ивайло. Честита Коледа. Честита Нова година на всички. Здравейте, драги съотечественици! Здравейте, мили приятели от Крайтек! За новата година искам да ви пожелая много баница, спрас и сирене. Защото ако не споменем сиренето, най-вероятно баница ще дойде само с прас. Честита Коледа! Честита Коледа! Весело изкарване! Всичко най-хубаво! Супер сте! Чао! Казвам се Денислав и ви пожелавам весели празници. Днеска ще се намажеме като прасета. На здраве! Искам да ви пожелая много нови години да посрещнете, много стари години да посрещнете, като измислят пътуването във времето и да имате много деца, и те да имат много деца, да възродим клета майка България. Здравейте, приятно. Аз съм много дебел. Това го знаем. Значи знаете всичко за мен. Получовек, полусланина. Натопено в бира, добре накиснато. Просто честита Нова година. Искам хонорар някакъв. Не мога толкова време да ме снимате без хонорар. Живи, здрави и други неща. Хайде. Следващи. Здрасти. Пичове, какво да ви кажа, дето да ви... Яздих кон обаче и беше готино, между другото. Да, беше яко. Не отидах втори път, ама съм решил да отида в един момент. Яздил съм и други работи. Весело изкарване до днеска, до края на вечерта. После... Стилян много грубо се казвам. В една съм тук отскоро. Честита Нова година и на вас. И желая ви успешна следваща година и дано проекта върви. Фен съм на коли, не знам дали... В свободно си време обичам да гледам филми, чат да играя игри. Предимно нашата. Ето нещо ново. Митко. О, Таненбаум, о, Таненбаум. Мяу. Между другото, чай с малини свърши. Това е последния, така че може би трябва да вземем. Това не е най-важно. За много е лета. После оттам, нали, ще отидем примерно до офиса. Обаче идеята е да съберем повече от аптеките. Ще вземем, как се казват, аптекари, за да може да се разделиме на два отбора тук в офиса. Двете имена и честита Нова година. Ардаваз Девеян, честита Нова година. Това е много интересен инструмент. Да ви пожелая. Ето, да. Ако искаш, ако ти идва от сърце. Ако не, бали сме се. Добре, бали сме се. Какво правим сега? Аз съм Прочеда, искам да ви пожелая много радост, щастие и честита Нова година. Исках да ви поздравя с един видеоклип. На Веско Маринов искам да ви поздравя с песента Честита Нова година. Ето дойде клипа, може да го видите. Чакай сега. Ето го Веско Маринов. Мамка му. Достатъчно. Не е достатъчно.
Аз обожавам Веско Маринов. Във всичките му агрегатни състояния го обожавам. Него, Георги Христов и още такива няколко изпълнителя са, които са ми любими. Ина, виждали сме се някъде. Ами, вкъщи имам един 3-годишен Батман, така че ако някой се нуждае от супергерой, да се обажда. Жестоко. Ами, хубави празници. Аз съм целия си блясък. Супер! Както винаги, липсва ми биричката, въпреки че сега е време за винце, края, но ето вижте, като русалка съм. Да сте здрави първо и да сте все така засмяни и винаги идеите да строят от вас, защото са яки. Да си четете мейли. Не е лесна работа. Значи какво? Да сте живи, здрави, креативни, да изкараме една супер игра и до година да ни дадат, например, награда за най-добра моба. Ако някой не е разбрал, от 2 седмици имаме куче. Golden Retriever. И е на 2 месеца. Но много готин. И майка на 3. Това е. Бъдете здрави. Здрасти! Ако някой не знае, аз съм Юлия. Честита Нова година! Хо-хо-хо! Честита Нова година! Бъдете здрави, весели, устремени, много бира, вино и всичко, което е в плейлиста. Здрасти, аз съм Михаил. Б. Приятно ми е, Тодор. К. Мога да прескоча Ламанша. През пролетта или през зимата, защото е различно. Трябва първо да си хапна витамините. Но така или иначе, весели празници. И весели пълници също така. Здравейте. Ами, че съм 2,5 метра станал. На къде? На диагонала. Кажи нещо истинско. Окей, 2,20. Ами, какво ви пожелая? Да станете вие поне 2 метра по диагонала и още 3 сантиметра по вертикала. В профил или в анфас? Казах на височина. Къде си изберете ги служете тия 3 сантиметра? Ама сигурно е готино. И след това ще се обадим в Шумен. Аз имам една леля, тя кисело зеле сложила. Не знам дали ще се спидиш, ако го докарат до към 4,5. Здравейте. Как се казваш? Не викай, моля. Не викам. Ако искам, ще викам. Когато съм в банята, използвам сапун. Това не е най-важно. Понякога и лосьон за тяло. Ще ви пожелавам да не сплитпушвате чак толкова много, лупи тебе гледам. Да играете по-сериозно. И като цяло една успешна следващата година и да лочим играта и да е мазало и всичко да е прекрасно. И така нататък. Драго ми е. Може би не забелязвате, но имам брада, която е разделена на 2 парчета. Това е. Някаква друга по-конкретна глупост да кажа ли? Значи, по принцип бих препоръчал пичове кулата и всичко най-добро. Обичайте се. И Один да е с вас. Хеви метал. Много шекели, весела ханука и се обичайте. И пичове кулата. Това казах ли го? Бонди. Това е истинско такива. Ами това ми е краткото име, защото при изказа на цялото ми име хората се стъпи с първоначално. Не, между другото, не, аж какъв е проблема? Че мога да помня, но не мога да карам ски както го. Не е лесна работа. Добре. Да. Успешна нова година, всички да сме живи и здрави, да, както каза и Милчо, колегата тук до мен, да лънчеме най-накрая и да завалят цветя и рози. Много е дълъг и черен, брато. Гошко. От почивка най-вече. Ицата Стоичков, Ицата Стоичков. И така. Принципно ще ви кажа, че мятам салфетки, ама това май всички го знаят. Това го знаем. Дай нещо по-друго. Харесвам Ники Минаж. Не. Примерно. Да сте живи и здрави и да разцепиме до година и здраво ви дупе, защото ни чака доста работа. Поне като на Ники Минаж. Толкова здраво. Ама сигурно е готино. Здравейте, пичове. Колалата, очевидно е пич. Колалата маха. Владея Black Magic Game Design. Не е лесна работа. Много е сериозно. Това го знаем. Това е доста окултно. Аз не го знаех да току-що. Да сте живи и здрави, да правите яки подаръци, да получите яки подаръци. Виждам, че много от пожеланията от миналата година са се сбъднали, така че тази година се постараваме повече. И да си намислите пожелания, че да не се чувствате тъпо, като ви снимат другия път. Това на 12 януари 2016. Тогава мисля, че ще можем да издържиме на фронта и където, нали... Не, Жорката Круме. Жорката има разстройство, няма да може да дойде на коледното парти, обаче Крум ще се яви задължително. И в Пирогов си е запазил място. Жорката е пич.
какво да ви пожелая? Много щастие, много... по всичко, по много от всичко. Знаете, заминаваме сега с влака, колко, значи след 2 часа влака тръгва. Трябва да сме там на гарата всички, да си вземете раници, топли дрехи, захарни петлета и други такива неща. Кафе не знам дали пиете, по-добре не дейте, защото там при пирамидите кафето е забранено, знаете много добре това нещо. Танцувам разкошно, страхотен танцор съм. Какви танци, какъв стил? Не дава значение, абсолютно всичките ги умея. Има лек проблем обаче, но това ще го обсъдим по-късно. Добре, на повалс. На повалс, например, да. Или едно танго, или една бавна салса. Здравейте, колеги, аз съм Вели. Пожелавам ви весела нова година. Аз съм открит и всеки знае всичко за мен. Да, имам бенка на коляната. Средно голяма. Джовани, да сте здрави. И играта ви да играят много хора. Нашата игра? Да. Тя Играта ни. Пардон. Excuse my French. Нещо ново открих току-що. Не е лесна работа. Здравейте, казвам се Чавдар. Искам да им пожелая нещо за новата година. Много късмет, щастие и много хубави моменти. И всичко, което искат да се сбъдва. Хо-хо-хо! Хобот! И честита нова година! Аз съм много срамежлив, нищо няма да ви кажа. Неки пожелания. Беше много берекет, много пари и пернишки сурвачки за всички. Дани, Йордан. Обичам дълги разходки, харесвам плажа и нощното къпане. И хубавите уиските. Ако има с някой още по-хубаво. За нова година да сте живи, здрави, усмихнати и да продължа да ви досаждам. Имам шоколад в устата си. Живко Попов се казвам и честита Коледа. Релиз, щастливи хора, честита Коледа и весело изкарване на новогодишните празници. Казвам се Теодор Велев. Пожелавам на всички да са много усмихнати, да спортуват, да се движат, да пътуват, нали, освен да работите и така. В колата, примерно, като шофирам сам, си чопля в носа и пея с радиото. Христо Савов, честита Коледа, весели празници. Весели празници. Христо Савов, честита Коледа и весела нова година. Мерси. Александра Константинова. Много притеснена. Защото съм срамежлива. Точно това е хубаво, че ще ме опознаете. Обичам много шоколад, обичам да пия кафе и пожелавам на всички колеги да са здрави, да са щастливи, да са по-усмихнати, да обичат всичко красиво, което ги заобикаля и да се усмихват малко повече. Не го казах. Аз съм Стела, честита Коледа. Миналата година пожелах много деца. Те дойдоха. Освен да пожелая още едно. Мъжко или женско? Нека то да избере. Обичам да ям чесън, но не мога. Добър вечер. Светослав Гергов, много добре се познаваме още от предишното видео и тогава бяхме колеги. Знаете, че не ми мисля нищо лошо, затова ще ви пожелая още един път от същото. Скъпи приятели, дълги години хубави неща да ви случват в тази фирма. Още много награди от президента и от други по-висши стоящи. От Обама бих могъл да ви пожелая. Всичко хубаво, нова година, много деца. Кой съм аз? Дидо и съм умен, красив, скромен, сме живи и здрави. Релиз и успешна игра. Честита Коледа. Това Ангенов. Не обичам шоколад. Ям бомбони от любезност. Весели празници, честита нова година и весела Коледа. Аз съм Ники, художник. Искам да пожелая на всички весели празници и дано до година да изкараме игра. Това не е най-важно. И миналия път се казах така, миналата нова година, Евгений. Искам да пожелая на цялата фирма всичко най-хубаво, чак до края на другата година и всичко най-ново. Успехи, щастие на всички лично и на мене по-специално. Ето, честита нова година на всички! Здравствуйте. Я хотел пожелать веселых праздников и так далее. Можеш ли да плуваш? Не. А да яздиш? Не. Бил ли си казан? Не. Това не е най-важно. Само че за нова година стига толкова. Не. Нали се разбрахме само за новата година? Ама така в гръб. Какво правим сега? Иван, весели празници.
ще трябва да ги разглобиме, да ги натвариме на камили, там има хубави камили. И после игрите, значи лаптопите ще си вземем и ще седнем на плажа, ще пишеме софтуер, не знам, там таблетите да си ги сложите в едно джобче, тук риски с джобчета трябва да си вземем, ще минеме през ЦУМ. Не ЦУМ, ами мола е тук на шосето. Мариана. Обичам да спортувам. За празниците на всички пожелавам да са с хората, които ще ги накарат да се чувстват добре и да започнат добре новата година. И успешно във всякакъв план, който е важен за тях. Казвам се Мето и ви пожелавам всичко, каквото искате да ви пожелая. Сашо, супер не е странно и се чувствам много комфортно, между другото в момента, че имам някаква патка над главата. Им честита Коледа, да. И Нова година. Като бях малък, си паднах на главата. Няколко пъти. Е така директно, като пиронче. Това сигурно обяснява някои неща, не? Да. Да. Аз съм Тоше. Честита Коледа! И честита Нова година! Бъдете щастливи! Може и да не ми лечи, но по принцип съм добре в едно такова спокойно състояние на духа. Добър вечер, мили колеги. Аз съм Бъсти. Желая ви много щастие, много успехи в тази обещаваща компания. Нека да релизнем следващата година с огромен успех. Ако не знаете, аз съм доста посредствен музикант. И имам 2 моста, притежавам на горните си 7 зъби. Иначе не си опасен. Не. Кротък си. Хапеш ли? Хапя, по-скоро не хапя, като за хапя не пускам. Добре, екстра. Тук е жега, брат. Добре съм. Дръж го по-далеч, бе. Кафе, брат. Тертеплиско. Весели празници, берекет и щастие. На здраве, бе. Дядо Коля! Бе, братче, бе, кога ще е този релиз, бе? Значи да отидеш и да направиш релиз, че направо не знам, че другата Коледа какво ще става. Значи, много щастие, радост, успех в живота, деца, баницата с късметите, парата. И това не знам дали ще успеем да го направим сега. Аз викам да допиваме и да ставаме и така. Ако ще на здраве. Тишина! Скъпи колеги, ако гледате това, значи още може да гледате. Значи може да пиете по още едно. Имате повод. Какво чакате? На здраве на всички, приятно изкарване. Весела Коледа на всички колеги!